Я разгони плакат. Где моя? Разгони, да видим плакат. И выпьем. Ты за кого? Виж какво съм ти купил, виж, и стои за жене, вие. Трябваше да вкараш и... Полеко върти, мало. Трябваше да вкараш буша тук. Ау, ау, полеко върти. Дай се на мокрите зад. Какво? О, на жене тя има води. Те не мога. Thank you.
Малко! Малко! Викаш малко, а? Thank you.